Страната има около 20 000 камери, чрез които се осъществява видеонаблюдение за борба с битовата престъпност. Камери има монтирани както в градовете, така и в селата. Плановете на МВР са до 2020 година камери да бъдат поставени и в най-малките населени места у нас. Средствата ще се финансират по оперативна програма «Региони в растеж», като вече 39 общини са заявили желание за участие по оперативната програма, с която ще се финансира до изграждането на родното видеонаблюдение. В повечето населени места у нас камерите са закупени основно с общински средства, което поражда недоволство в градоначалниците. Кметовете са изразили надежда до изграждането на видеонаблюдението да се финансира от МВР. Системата за видеонаблюдение трябва да бъде свързана както с кметствата, така и с районните полицейски управления. Само в столицата камерите са около една пета от всички в страната, над 4000 броя. Чрез тях се осъществява контрол и се следи за извършването на всякакви видове нарушения. Камерите се контролират от общ контролен център, който е под крилото на Столична община и СДВР.